Здравейте, мои последователи. Днес ще направим видео на Drive Ahead. Значи ще играем срещу It's Добро. Значи ще почваме с което и да е. Значи почваме. Значи виж тук напред-назад. Трябва да пипнеш главата на другия It's Добро. Буф! Пипнахте. Печели една точка. Аз те пипнах, ама... Не, главата. Това е игра, маняк. Аз ли победих? Не. Трябва... Внимателно, бомба. Не! Лайна. Не! Айде, победихте, човек. Ето не е честно. Ти как винаги ме биеш? Аз как не мога да ти ударя главата, баш трудната игра. Не. Буф. Мангалска атака. Бати слабака. Не, това не се броеше, защото аз сам се самоубих. Знам, ама пак се брои. Що? Защото кога... Не искам... О, да, бихте. Искаш ли пак? Не се брои, аз се самоубих сам, това не е честно така. Ето пак не е честно. Внимавай тогава. Как де? Аз за първи път играм, но внимателно, циментова атака. Да, браво, It's Добро. Печелиш една точка. Но съм добър. Не, но съм добър. Пък за първи път я играя. Бати, айде играем двамата, бе. Искаш ли? Направо ще спукаме. биме. Значи, и аз сега няма да ме биеш. Не. Чао. Няма ще бих. Фак. Не! Лошата кутия! Защо трябваше да сложа дървена кутия? Точно тук. Бати, айде играем тази игра, бе. Айде ме би. Айде, който сега бие, той печели. Който сега бие, той печели турнамент. 3 игри на видео. Аз се счупих глава. Не! Сериозно, защо ми дадоха най-лошата кола? Дори предпочитам... дадаха ми крава! Не, това е много сме. Крава върху скейтборд, добро. Внимателно с скелета. Арич! Гази. Не ми даха бачи. Пил. Кот? Дув. Пил. Не. Аз го бих, хора. Още... май ще бия в... Дядо Коледа, любимата ми количка, ще те бия. Не, Конос, лош Конос. Да, бихте! Бихте, дядо! Айде, продължа. Чакай. Копта! Джуайфаме! Мина вър... Как ме убихте? Гаси играта. Пил. Не. Чао. Купиш това, бе! Човек, купиш това! Извънземното срещу джентълмана. Да, извънземното печели. Това не се боеше, аз сам падна. Добре, сега тук сам падна. Играй, не падай, трябва да се контролираш. Джентълман. Не, това е куче. Да, бихте, пак те бих. Айде пак. Да, робот. Не, лошо влак. Човек, за малко да си загубя гумата. Тая много я мразя. Буф. Не, лошо гюле. Гази манга. Ноп. Биф. Не. Човек, какво е това, бе? Не, гаси мангалската игра. Не! Какво е това? Гюлето ми излиза в полето. Махай се. Не. Да, бих го. Бутнах го. Чао. Гаси върху бомбата, бе, човек. Чао. Да, виж, гнило пиле. Равни сме. Не!
Още една игра за това видео, мои приятели. Не забравяйте да лайквате и ще правим още много смешни видеота. Това ще го гази трактор. Бате, айде го правим. Не, ама какво е това? Направо Не е ще пръсна. честно. Маймуните не знаят да карат. Не е честно. О, да. Танка срещу малкото. Това ми беше честно, аз имах много. много е честното от Мега Про Мастър. Буф. Не. Ета арена е. Внимавай гумите. О, пациентът ти, ще го докарам при теб. Айде, вкарах му главата. Да, гумата те уби, казах. Браво, от Мега Про Мастър. Буф. Чао. Good Значи, game. много благодаря. Good Това- game от Мега Про Мастър. Не, нямаме достатъчно пари. Значи, сигурно в следващото видео ще имаме достатъчно пари. Не забравяйте да лайквате. Скоро ще направим и следващото видео. Чао! От мен, чао.